Не. Абе, до кога ще се разправям с вас? Един край не мога да направите! 4 часа съм тука! Цел ден постригвах! Цел ден се доверених! Добре дошли на първият епизод на подкаста на Люлин пита. Форти каза човек, наистина Къде не не знам снимаме? утре. Мокни. В принцип, Форти- Снимаме, бе, какво да Какво снимаме, брат? Подкаст. Кога? Сега. Да. Здравейте. Аз съм Калян от Люлин пита подкаст. Аз съм Гопето.хъб. Емиле! Каляне! Снимаме! Кой снима, бе? Румен и Нено. Румен и Нено! Какво снимаме? Добре дошъл. След 3 часа... Какво снимаме? Люлин пита подкаст снимаме, брат. Под кой? Подкаст. Няма значение какво съм казал. Под кой? Здравейте, пичове, добре дошли в първи епизод на Люлин пита подкаст. Казвам се Иван. Повечето хора ме познат като Малко Тембе и се занимавам професионално с създаването на съдържание за социалните мрежи. Тия момчета ме поканиха тука, за да ме поразпитат за някакви неща. Обаче преди да започнат да ме питат, няма как да не ви задам един въпрос, а то именно: това е идеята на Люлин пита. Защо започнахте Люлин пита? Какво искате да направите с Люлин пита? Значи Люлин пита започна началото на тази година и е с една цел, която не е правена вече от около 30 кусор години. Да се промени мирогледа върху Люлин и реално мнението на хората. Защото повечето хора са останали с мнението, че тук са само някакви ретро гангстери, квартала е примерно някаква друга цивилизация. Да покажем, че Люлин е един добър квартал за живеене, става за отглеждане на деца. Не става, а наистина е много добър квартал за отглеждане на малки деца. Има всичко в квартал Люлин. Имаме мол, имаме какво ли не, което няма нужда. Ние брат, сме да излизаш град в друго. града. Вие знаете ли, че Люлин е единствения квартал в цяла Европа, в която има 2 калфана? Не знам, но има и 2 или 3 лидела, брат. То това е демодели да, братле. Калфан е човека, мъжа, момчето. Мъжа момчето. Да. Много добре. Аз това не го знаех, че... Това сега ли си го измислили? Не бе, наистина е така. Браво. Знаете ли колко човека живеят в Люлин, брат? Повече от колко има във Варна. Напълно възможно е, брат. Това е най-големият квартал в България. Най-големият квартал на Балкански полуостров, брат. Тук вече не знам. По-големи са кварталите само в Америка, тия големите щатове. Добре, да ми разкажеш малко по-подробно с какво занимаваш, как си стигнал до тук. До къде? До това ниво, което си До ти в това ниво, момента, което да се си ти в занимаваш с момента. социални мрежи, да Аз имаш... съм на никакво ниво. Това за да кажеш, че си на някакво ниво, или трябва да си най-големия, или не трябва да си никой. Тоест ти се Мога да се определяш... хвалиш- нямаш ниво. Не, Долу, аз... средно, средно, ниско, Не, няма ниво. високо. Когато казваш, че имаш някакво ниво, трябва да си най-голем. Аз още не съм най-голем. Като ме викнете следващия път, ще бъда най-голем. Добре, какво ще направиш, за да станеш най-големи? Ще ме викнете след 5 години пак. Ма какво ще промениш, какво ще се случи? Не знам Точно. все още, но трябва да се случи. Имаш ли планове в главата? Някаква идея? Имам, но не искам да ги споделям. Смятам, че нещо, когато бъде споделено, и то не само пред хората, които сме тук, и пред публика, нещата могат да се объркат и след това, ако има някакви планове и се объркат, аз ставам смешник автоматично. Че не съм изпълнил някаква част от плановете ми, затова си ги запазя за себе си. Yes. Добре. Са някакви много тегави, в смисъл. Разкажи ни с какво занимаваш. Занимавам се с стриминг от 5 години вече. Професионално от 2 години и половина. Занимавам се с съдържание в YouTube. Ще те прекъсна само. Може да обясниш на хората, които не знаят какво е стриминг? Защото сигурно си има хора, които наистина не знаят какво е стриминг. Няма как да не знае, да няма хора, които да не знаят какво е стриминг. Стриминг е предаване на живо в социалната мрежа Kik. Там събираме една аудитория, забавляваме се, правим готини неща. Тази година направихме 33 дена сабатон, направихме 1000 съба, направихме много готини стримове. Тази година на сабатона тръгнахме от София, минахме през Разград, минахме през Варна, през Русе. Обиколихме България на стрим, беше много яко. Занимавам се с YouTube от една година, качвам видеа как ям.
Нещо друго качваш ли в тия видеа? Имам много интересни планове за следващата година като контент, защото яденето почна да поумръзва вече. И смятам, че е време за нещо ново. И другите най-гледани неща са кар контента и нещо, което правиш сам. Та на мен мечтата ми, още като започнах да се занимавам с тия неща е, някой ден гледах Кайсенат и си казах, някой ден искам да направя къщата като на Кайсенат. И това ми е мечтата. Това е целта да направим до година, да го качим на видеа в YouTube. Ще си купа кола, която ще я правим на видеа. Като си направя моята кола, ще купуваме някакви дръгели, ще ги реновираме, ще ги продаваме, ще бъде много яко. Ще бъде интересно наистина и се надявам на хората да им хареса това, което си мисля да правя. Относно яденето, нещата станаха много спонтанни там. Аз качвам ядене. Първото ми видео в YouTube е качено преди 4 години, мисля, че. И преди 4 години отидохме с едно приятелче и се тъпкахме с царевици и бургери, возихме се в трамвая, псувахме някакви хора, замерихме някакви хора с снежни топки. Деца, брат. Преди 4 години, аз съм 18, там съм бил на 13, брат. Откъде ти хрумна идеята да си снимаш как ядеш? Откъде ми хрумна идеята? Тя идеята е измислена още много преди аз да кача първото си видео, в което ям, а то именно преди 4 години. Тя просто навлезе с времето в България. Сега не мога да бъда сигурен дали моето видео или на Данчо видеото е било първо. Защото на мене главната ми идея с видеята с ядене не бяха от Данчо тогава. Бяха от един ютубър Николадо Авокадо. Знаете ли го? Не. То, Не, аз не го знам. не, как се казваш? Да, Николадо Авокадо, нещо е такова беше. Един пич, дето беше 300 кг, огромен, пълнеше една маса с ядене и я изяждаше цялата. И сега наскоро отслабна. Сега е тежи. Спирам ви само за секунда да ви кажа за нашото приятелче Румбата и за неговия салон Underground Barbershop. Ако имате нужда от хубава прическа, да си промените вашата визия, да изглеждате по-хубави, може да запазите част на неговия сайт долу в описанието. Underground Barbershop. Не съм сигурен дали беше Даниел. Но може и да е бил, той не отричам това нещо, но имаше някой, който се опитваше да прави нещо подобно в България. Така? И на мен ми дойде идеята и снимах едно видео и всичко приключи. Това беше. Това беше. И след това? След това играех игри, качвах ги на видеа в YouTube, играехме San Andreas мултиплеер, стримвах по цял ден, по цяла нощ. След това играхме 5M Roleplay и там стримвах по цял ден, по цяла нощ, обаче не го качвах в YouTube. И в последствие почнах да стримам Just Chatting, т.е. говоря си в чата, каня интересни гости, комуникираме интересни теми. Говоря за Като си чата, подкаст, с компания. но на живо, да. Да. А добре, реално всичките знаят като Малка Темба, не знаят реално кой си. Кой е Малка Темба и кой е Иван. Малка Темба е прякор, по принцип се казвам Иван. Това е самата истина. Малко Темба ми го измислиха като бях на 12-13 някъде, ми го измисли Зенката. Голяма Темба е популярен български стример от по-старите, който е играл ролплей. И в една компилация едно мое момче, Роска, знам, че го гледаш това, братко, беше сложил един мой момент и един момент на ембата, един след друг. И Зенката реакваше на тази компилация и те го е Малка Темба. И оттам ми дойде прякора. Обаче аз бях много насран тогава, защото бях тъкмо почнал да имам някакви вилари по стримовете. Тогава юзернеймът ми не беше Малка Темба в социалните мрежи, беше DJ Bin Laden. Ако ме питате как съм го измислил това, DJ Bin Laden. Да, първият ми юзернейм, знаеш какъв е бил? Какъв? Краставичко, брат. Краставичко. Да, защото видях един пич, който се пише Лютеничко. И DJ Bin Laden, знаеш Много какво? яко. Бях краставичко, братле, и влизах навсекъде и краставица. Каква краставица съм аз? И един приятел, наркомана, дето вече не си говорим от една година. Какъв приятел? И беше ми един от най-добрите приятели, ама вече не си говорим от Наркомана една прякор година. ли? А? Наркомана прякор ли? Леле, сега ще ви разкам. Беше сменил името в Дискорд на някакъв много известен мафиот. Аз не знам кой е това. И отварям в Википедия, чета някакъв гангстер, викам, слушай са. Сега е мой ред. И отварям и пиша кой е най-големият терорист в света и ми излиза Бин Ладен, брат.
Викам, о, това е моето. Обаче пише Бин Ладен, братле, то не върви. Сега се кой ще ми каже Бин. Все едно да. ми казват Кошче, брат. И тогава се мислех за диджей, защото слагах Камелия, братле, и Роксана и го миксирах и ставаше готино. Това беше единственото нещо, което можех. И се написах диджей Бин Ладен, брат. И всички диджейка. Каква диджейка съм? Аз не знам. Никога не съм разбирал от музика. Това е краставичко, диджей. Да бе, брат, Топ. аз не мога да свира на тарамбука, ми викаха диджейка, брат. Талант си. Да. И като ми измислиха прякора, още в Twitch се казвах DJ Bin Laden. Банаха ме заради юзърнейма, защото Bin Laden е терорист. И всичките ми приятели тогава ми казаха, смени си юзърнейма на Малко Темба, и аз го казвах не, защото на хората, като им излезе известие, че пуска Малко Темба, а не DJ Bin Laden, няма да дойдат на стрима. И какво в крайна сметка? Ме банаха, ме. След това направих един от най-големите стримове в България по това време. Наехме цяла къща, събрах 20 човека. Кое е това време? Че казваш по това време. 2024, 3 февруари. Тоест миналата година? Миналата година. Миналата година, да. Минале тогава беше много такова. Зенката гърмеше с първия му по-тегав сабатон, дето беше наприл цяла къща за него. Такива неща не се гледаха в България. На Зенката първия сабатон беше в хола му от тях. Да. След това имаше един-два стримери, дет направиха някакви къщи за такова. И аз бях един от първите, брат. Не имам къща на колко съм бил. Сега съм 17. Ти си бил Тогава... 16. Не, на 15 съм бил даже. Да. Аз съм на 15 и не имам къща, брат. И правя стрим с 200 вила Равирейч. И си ме Звучи изгониха, много ме добре. големите стримери. Не им хареса това да се случва и си ме мас репортаха и си ме изгониха много бързо от тази платформа. След това влезнах в една депресия 3-4 месеца и почнах да стримам в Кик. Разкажи ни малко, преди да почнеш да занимаваш с социални мрежи, YouTube и така нататък. С какво занимаваш преди това? Бях почкаджия, общ работник, ама то не беше преди да почна да се занимавам с това, аз си се занимавах с това нещо. Аз работех като почкаджия, общ работник по-скоро, и между почивките там, докато шефа си почива, си свалях тениската и ходих на примерно 30-40 метра, защото ми е мръсна тениската, свалях си тениската и снимах реклами на ролплей сервери, защото това си вадах парите тогава. Общо дето си бил почкаджия. Общ работник. Да. Общ работник. А с нещо друго? Графика ми тогава беше много интересен. Ставах в 8 часа сутринта, до 2 часа бях на училище, от 2 до 7 работех и в 8 пусках стрима. Това ми беше всекидневието. Яко. Примерно, ако няма работа, излизах с някакви приятели навънка, виждах се. Това беше. И съм работил много неща. Работил съм като маркирал съм дърва, брал съм рози, брал съм лавандули, цепил съм дърва, нареждал съм дърва. Да подчертаем, че ти все още нямаш 18 години. Да, така е. Още нямам. Какво друго съм правил? Щях да ставам сервитьор в един ресторант. Защо не стана? Там беше много шантава историята, защото имаше едно момиче, което беше тръгнало да ме урежда там. Обаче ние нещо се скарахме с нея. И аз не отидох. Тя ти направи това. Тя явно ми направи така. И аз след това не отидох да говоря с човека. И отидох тази година, като ми свърши сабатона в ресторанта, в който исках да работя като сервитьор, брат. И отидох и нямаше... Ресторант? Ами той е кръчма, брат. В Люлин тук една. И отидохме след сабатона 4 момчета. Ние се бехме си подпинали тук в офиса, отиваме там да празнуваме 33 дена, готино, държиме български рекорд в кик на най-дълъг сабатон. Стигнал съм 1000 съба, бил съм 33 дена в изолация. Яко, все се отиваме, вече сме на свобода, няма камери, няма кой да ме слуша, няма кой да ми трябва тъпотиите, отиваме се забавляваме. И влизам и гледам още една маса, освен нашата. И седаме ние, собственика на другата маса с някакви хора, и собственика нещо се премести при нас и аз ме разкам тази история и той се има гледа. Вика, ти ли си, вика това, бе? Викам, да. Вика, аз си казах да ти звънне виканата и тя ми каза, че не й дигаш. Тогава, за това време, братле, тия пари, знаеш колко много бях? Значи, в тази кръчма, значи аз на сторежа взимах 60 лева надник, братле, и работех от 2 до 7, 5 часа. А там шаха ми дадат 80 за това време. 20 лева. 20 лева, 20...
20 лева си 20 лева. 80 лева за 5 или 6 часа, брат. Топ. Пацатилци. Не, той сега си е добре за тия пари. Тогава съм бил на 13, брат. Сметни колко по-добре ще. Да. Ама аз много схемех, брат. Аз се и на строежите, като работех, го раздах газар. Защото аз съм работил по строежите горе-долу 2 години, брат. Първата година работех много, брат. Обаче втората година почна ме мързи. И казвах на шефа, давай ми по-тежки обекти, аз ще намирам хора и ще ги правя с тях. Обаче какво правих аз? Шефа ми дава, той братовчет на майка ми дава ми бюджет 300 лева. Примерно има 2 палета с плочки в мазето и трябва да бъдат качени на 5-я етаж. И ми дава 300 лева. Така. И ми казва, вземи още 2 или 3 момчета с тебе и го направите. И аз какво правя? Отиваш сам. Взимам двама. А, Давам им по 50 лева. Тръгвам си. Имах си приятелка тогава. Обикарам цял ден. Отивам, давам им надницата. Ай, вкъщи. ай го раздаваш такова едно шефче. Едно шефче го раздах, да. Това е, бате. И те затова ме изгониха, защото бех викнал един път един педерас. Той открадна едно нещо. И те ме обвиниха, аз че съм го откраднал и си яба майката. Ужас. Да, аз бех без работа 3-4 месеца и след това избутах стриминга. Отидох пак по строежите, работех още 2 месеца. Ма не при същия шеф. При същия? При същия. Той е братовчет на майка ми, да. Да. Отидох при него, работих още 2 месеца и реших, че вече няма смисъл и почнах да се занимавам с тези неща главно. А как би се представил на хората, които не те познават реално? Как бих се представил на хората, които не ме познават? Много земен човек съм. Има много хора е така... вие сте виждали типичните примери, дето има хора, които ме следят в социалните мрежи и като разберат, примерно, че излизам навънка и ме странно. Аз съм човек. Излизам навънка, хода на ресторанти, на барове, обикарам. Като всеки един нормален 17 годишен глупак. Обаче, моят живот е малко по-различен. Имам някакви цели, които искам да ги изпълня прекалено рано. Може и да е грешно, може да не е грешно. Но пък се опитвам. Ще покаже. Да, времето ще покажа. Дали е грешно или не. Ясно, значи би се представил просто като земен човек. Да, аз не съм нищо повече от никой. Всеки, който ме е видял на улицата и си тръгнал да си говори с мен, никога не съм се наприл на някакъв. Дори е така да дойде си поговори с мен на 5 минути и мога да изслушам всеки за всичко. Буквално. Никога няма се направя на педерас. Сподели няколко думи за твоето семейство. Имаш ли брат, сестра? Имам брат, да. 13. Много, въпреки че в началото ми казаха, че съм някакъв психично болен. Какво е мнението на вашите за това нещо, което занимаваш ти с него? Първоначално аз казвах на баща ми, че трябва да почвам да стримам в 8. Той ме караше в 8:30 си легам. Защото на другия ден бех на училище. След това, като си изкарах първите пари, те отидоха в неговата карта и му казах, че му изпратят 400 лева от това, дето седа по цяла вечер на компютъра. Той ми каза, ти си ненормален, вика, няма как да се случи. И верно му ги изпратиха. След това почава да гледа, нищо, каза, че е готино това да го правя, че няма нищо против, че му е интересно. И аз казах, добре. След това пак не беха много приятно настроени, защото 400 лева се нищо не са. Да. Обаче в последствие, брат, аз вадих по 400 лева на месец до миналата година по това време горе-долу. Да, брат, ама ти в момента си на 17, смисъл миналата година си бил на 16, на 15, смисъл да. пари да вадиш, брат. Да, бе. Ама пак те са от този тип родители, дето смятат, че не учиш ли, не ходиш ли на училище, ти ще работиш Общ работник. Общ работник, буклуджия, братле, чистач или охрана. Това е. И повечето родители са така, не Да, са само да, човек. да. Сигурно. Но, и аз да съм, и аз ще правя същото нещо, реално. В смисъл? Аз не мога да съм сигурен в един 17 годишен, който извършва някаква дейност, прави нещо, не мога да съм сигурен, че това ще продължи за напред. И аз ще си натегам децата да учат. По принцип, да. Мисля, при всички положения децата трябва да учат. Да. Не мога просто е така да станат и тръгнат 10 Бата, аз съм бил фул отличник до 7 клас, да ти кажа само. Бала ми в 7 клас беше 400 бал. 400 бал си имал? Да, братле. 7 клас? Да. Пати бъде.
И Баща ако ми бяхме искаше, така ама с тебе... Нямаше да си им тук. Баща ми не. искаше да ме вкара в Джона Танасов братле в най-елитната паралелка там да уча. И дойде и ми го каза, вика, уредено ти место, викам, ти си луд, аз оставам в Люлин. Той си ме гледа тъпо, вика, ти нормален ли си? Викам, не ми се учи, бе, човек. Какво ти е Правят ми се други мнението? неща. Ябълка. Какво ти е мнението за днешните инфлуенсъри? Ако А мога това е да ги много нарека грозна инфлуенсъри. дума, брат. Кой е инфлуенсър в България? Според теб? Не знам. Аз им познам точно двама, брат. Даже един. Бате, принципно има много хора, които са инфлуенсъри. Чакай сега, ще ти кажа колко инфлуенсъра познавам. Един, двама. Може да има още, но не се сещам в момента за тях. Има и са много и те даже влияят. Добре, кажи повече според на- тебе кои са инфлуенсърите, брат. Брат, в момента инфлуенсърите, които гърмат най-много, са тези, които си били в къщата на инфлуенсърите. Не, това не са инфлуенсъри. Те с какво инфлуенсват българската аудитория, брат? Те стават Брат. известни и разпознаваеми за Това хората. е Да, но- контент креатор. Между инфлуенсър и контент креатор има голяма разлика. Да, но в момента тия контент креатори, които са влезнали там, имат възможността да повлияват на... Имат възможността, не че повлияват. Повлияват Кои са на повече инфлуенсърите в България? Колкото и да не искам да го казвам, Даниел Бачорски, братле, и точно с Влади. Това са двамата, които ми изкочиха веднага в главата. Това са инфлуенсъри. Те И аз съм на показват... твоето мнение, наистина. Ми, Даниел Бачорски, Те са братле, различни. единственият човек, който не познавам като личност и следвам в Инстаграм, брат. Даниел Бачорски, всяко едно стори има смисъл в него, брат. Да. Няма стори, в което да няма смисъл. Дали ще е с семейството му, дали ще говори за работа, за финанси или за каквото и да е. Или точно с Влади. Няма нито едно клипче на точно с Влади, което ми е излязло в For You, дали в Instagram, дали в TikTok, което да не съм изгледал от началото до края, да не съм го лайкнал и да не съм коментирал, брат. Да, това момче прави много интересни клипчета и са благотворителни. И едно голямо евала, мога да кажа на него. Да, хората го хранят, брат. Лече краде парите и си е купил чисто нов Hyundai, брат. Не мисля, че е от това. И аз не мисля, И аз не мисля, че е от това, брат. Не мисля, че е То от на това. човек се му личи, че е добър и го прави това нещо от сърце. Да. Иска да смисъл, зарадва Това са инфлуенсъри, хората. брат. Това са инфлуенсъри. Еми, С какво може да ме инфлуенсне Лилия Начкова, братле? За брат, Come on Baby инфлуенсва и Кура на само- Иван, брат. Само това му ти кажа, че инфлуенсва, брат. Сестра ми се сцепва да ги гледа. Аз на нашо му ти кажа, че Ама, въобще не що знам. си- Какво инфлуенсва, брат? Аз Брат, въобще не знам коя е тая. с какво ли не е смисъл, маниери, начин на обличане и така нататък. Тия хора влияят много на обществото. Точно така. Според Но тебе по какъв инфлуенсърите начин са хората, влияят? които влияят позитивно на обществото. Не отрицателно. Еми, да, ма за повечето, примерно, може да е положително това нещо. Това е реално твоята призма, която я гледаш. Кое е положително, брат? Брат, това... Лилия Начкова, братле, дето е на 25 години и Иван, дето е на 25 години, сигурно и той, застават пред 200 деца и Лилия Начкова казва: Иване, ще ми го подадеш ли? И той казва: О, yes, come on, baby! Ама тук пред хората ли? И всички деца почват да се смеят, братле. Това не е редно по принцип, ама пак... Брат, тия деца и на... Мисля, родителите на тия деца... Нищо не правят по въпроса, Ти брат. гледал ли си някой от сериалите на Лилия Начкова? Не, Е така, само за първи епизод. Не. Или пет така да ти е излизало нещо. Не, ама изгледах филма, брат. И какво ти е мнението за филма? Отврат. Филма не Пичове. съм го гледал, между другото. Някой Филма- може да ми обясни кои са тия хора. Брат, не знаеш коя е Лилия Начкова? Не, според... Явно са бати инфлуенсърите, защото не ги знам кои са. Аз съм Бате- 24/7 на телефона. Това е... Братле, ти май си в Африка. Ти Не си съм си в Африка, брат, ама наистина не мога да сета кои са тия хора. Брат, Лилия няма... Начкова и Лилия Иван, брат. Начкова, бе, брат. О, yes, come Come on, on, baby. baby. Не го ли знаеш това? Не. Брат, лъжиш? Не, бе, не знам, наистина не знам. Брат, ти си от... Както и да е. Брат, реално... Инфлуенсът много деца. В смисъл, много децата ги гледат Много и деца им подражават им явно подраж- на тези хора. поддържават които аз им не се ги сериозно, познавам. брат. Примерно Линшо и така нататък. Смисъл, това са хора... А, не, Какво я за знам. лишове, брат? Стига, моля Брат, се, брат. сестра ми има плакат на Линшо в стаята. Това не е нормално, бе. Аз Мисля, имах едно време на Стан. Имам му всичките книги, брат. На стан. На А Стан. гледаш ли го още? Не, брат. Аз от време на време си нещо, примерно, си взимам да ям. Стан. Да, оня ден ми излезна клипче как прави ревю на iPhone 17 Pro Max. Ето, Брат, това и най-вероятно си го му е гледах. ценното. А роската? Това най-вероятно му е... Хората.
Най-гледаното видео за последните, Кой е братле, 5 години. Не помните кой е Роската. Рос. Рос. Сетих се, бе! Да, и той. Едни и същи тъмнейли вече 10 години. 10 години и същи тъмнейли. Аз си викам, брат, това не са ли някакви стари клипчета, влизам в клипчета. Здравейте, приятели! И си е същия, бат. Много се промениха нещата. Вървежа на аудиториите, на хората, които гледат. Пичува, мога ви кажа само, че аз никога няма да се приема за инфлуенсър. Аз съм контент креатор, затова не гледам да дам някакъв пример на хората, въпреки че го давам и той не е хубав с това ядане. Ще го правим. Още малко ми трябва. Разкажи ни малко как се запозна с Данчо. Във фитнес. Какво ти е мнението за Данчо? Много готино, вече стане бати тулупа пак. Пак ли? Да. Много го обичам, ей. Това е един от хората, така, дето бих направил всичко за него, брат. Много го обичам. Той ли ти показа някои неща? Може да му кажеш благодаря на него. Самочувствието ми не ми го позволява. Не, наистина. С високо самочувствие си, т.е. Брат, не съм с високо самочувствие, с високо его съм, брат. Егото ми е много голямо. Защото съм Това- шибан бълък, брат. Това според мен не е лошо да ти е високо Не, его. лошо е, брат. Лошо е, защото когато си с високо его, брат, ти се мислиш за нещо повече от това, което си, брат. Аз не ти говоря егото да ти е такова, брат, да ти е много прекалено завишено. Знаеш какво? Бих казал благодаря на Даниел за много неща, брат. Обаче няма ги кажа тук. Кажи ги. Аз съм му си ги казвал на него. Няма да ги кажа. Кажи ги на Няма да нас, ги на кажа. нашите зрители. Не му вика да ги Няма кажа. да ги кажа. Аз съм му си Човек, ги казвал на него. след като свършиме тук, ще имаме до двата лъва, ще черпа едно дюнерче. Моля те. Хайде кажи Ти ги. ще ме черпиш мен на ядене. Да, Това е моя роля. брат. За да Как кажеш. ще е твоя роля, бе? Ти, твоята роля е само да ядеш. Да, Друга роля нямаш. слушай са. Измислил съм схемата от Люлин сме. Така. Отиваме до двата лъва. Черпате едно дюнерче, едно ерянче. Знам, че обичаш едно ерянче. Дюнерче голямо. Така. И ти ми казваш тук някакви неща, които аз искам да знам. И моят колега. Айде, моля ти се. Сделка ли не, брат? Сделка или не? Какво искате вика? Всичко. От до. За... От та до я до зад Не, бе. тебе. Всичко. За какво си благодарен на Данчо? че се нави на идеята ми, която беше много странна. Коя идея? Да. Еми, знаете ли как се получиха нещата с Даниел да почнем? Ние с него се познахме от фитнес, обаче никога не сме си били близки, брат. И нещата се случиха много странно. И то си, братле, все едно Господ го е написал, така се случи, разбираш? Бях в мола, тренирах, излизам на терасата, паля една цигара Така? и бях писал на Данчо да ми направи промокод в Татегъв, да го рекламирам и да препечувам някакъв лев с. Той обърна ли ти внимание? Обърна ми, да, той си ми е приятел, че в смисъл ние сме се Ела. виждали, познаваме се. И той ми пише, окей, няма проблем, ако имаш някакви други идеи за реклама, ми ги сподели. И аз почвам да мисля какви идеи за реклама, и си вадя телефона, махам се от чата с Данчо, влизам в TikTok, скролвам 3 пъти и гледам интервю. Интервю на конкуренцията му правят как правят интервюта на Витушка за Вибакси. И директно го копнах и му го пратих. Викам, това е. Вика, аз си го мисля, вика, от много време, ама търсих перфектния човек. Вика, сигурен, че ще го можеш. Викам, дай да опитаме. Викам, какво искаш да направя? Искаме толкова интервюта, отида да ги правиш. На третия ден му ги направих, изпратих му ги. На него му харесаха. Оттам хората почнаха да спамят в коментарите, елата тук, елата там. Обиколихме цяла България да раздаваме на хората награди. И си станахме приятели. Браво. Значи, така се започнали да снимате заедно и така реално е потръгнало всичко. Просто ти си му предложил някаква идея Да. и той просто се е навил и там нататък всичко продължава до ден днешен. До ден днешен, да. И никога няма приключи, брат. Яко. Това е, Да, че никога няма приключил отношения с хора, които са ми помогнали, брат, с нещо. И аз не твърда, че всичко съм го направил сам. Много хора са ми помагали, много хора. Но е воля на Даниел, че ми се нави тогава на идеите. И винаги, каквато идея да споделя, винаги почти се навива. Демек си на един анкъл. Да, тъпанари, брат. Да. Ами той от Люлин, той е момчето. Искам да те попитам нещо. Преди се появяваше на стримове на клипчета на един човек. И вече от известно време не се появяваш на него. На неговите видеа. И това е Левака.
Какво се случи с него? След Вака никога не сме били толкова близки. Ние Даже с него след се Вака- запознахме много на рандом, между другото. Излезнах с едно старо приятелче, още като обикалях Discord сървърите и си говорих с хората по Discord, братле. Хората, които си говорите по Discord по цял ден и се комплексират от това нещо, че някой ви псува, братле, просто спрете да го правите. Натоварвате себе си, психиката си, мозъка си и губите времето си. Чакай, какво? В Discord общностите, Ехе. по времето, в което аз играех ролплей, брат, Така. всеки имаше групичка. Да. Моята групичка беше една, твоята групичка е втора, неговата е трета. Така. Аз с твоята групичка сме приятели, обаче ние не харесваме неговата групичка. Така. И се събираме, почваме го хлебим, обаче той си става приятел с още две групички и те стават три групички, братле, и почват да хлебат нас двете групички. Мгм. И се разбирахме, се биеме навън работи глупости. Брат, седно сме в ролплея с Аха. ела на главна банка. Такива работи. И ще да оберем магазин. Ела, вика на главна банка. Гледай какво ще направим. Ела на таксита, от дясната магистрала на патетилци на бензиностанцията. Ела да виж от Люлин как бием. Не, те говорят да се бият от GTA, брат. Не, ние говорихме се бием на живо, брат. На главна банка. Ти не знаеш какви тъпоти. Значи това е след това, ама то там беха тия, дето седат на вторите, третите чинове. Дето са заухави и не говорят, брат. Аха. Ясно. И Разбрах. са интересни в интернет. Преди това, ние верно ходихме си се бием по къщите, брат. Имах един приятел, Павката, дето в Дискорд се беше написал Мартин, братле. И аз седам да играя San Andreas мултиплеер, брат. И те му викат Мартина, аз чуем за кой Мартин говорят, те говорят за него. Викам, да. Сега ще дойдем да те бием, сега ще ти я бе майката. Викам, какво става, бе, ти, защото псу така. Вика така, ще свикнеш тук по дискордите. Викам, какво става, бе, брат? И верно беха отишли един път да го бият, брат. Звъни ми той, да бе, аз съм на строежа. Звъни ми той. Вика, двама пред нас, вика, с бащите са си, ела да ми помогнеш, ще ме бият. Викам, на строежа съм, брат. Не, И какво биха? не, той не излезе. То винаги е било така. И аз съм ходил, братле, да търсим някакви хора и те не излизат. Аз съм сигурен, просто, че той няма да излезе. И това е като днескашното интервю. Където пиче звънна на... Да, с... Нямам думи. Брат, това ако ми го направи, първо, той ще го блокирам, брат, след това. Едно момче се обажда на един негов приятел и му каза, брат, пребиха ме на кооперативния пазар, син съм, целен съм в кръв. И той ми хой си оттам. Това днеска ли? Да, бе, брат. Взимахме интервюта днес. Взимахме интервюта днес и брат, пича, мисля, го накарах да се обадя на някой приятел и му каза, че има нужда от него. Защото Така. са го пребили и седи на кооперативния пазар. Примерно безпомощен. И той дори му вика. Брат, кой кой си? си? Вика, Вика, какво правиш там? Това е много тежка постъпка. 100% мой приятел. Да, бе. 100% Даже приятел, беше го записал с такова с сърчице. И сигурно пише брат ми и сърце. Не, бише брат ми сърчице, Да, ама така не си много ги бише, записва. брат. Така си ги записва, брат ми. Отивам аз, седам му на бюрото и гледам в една точка и телефона му звъни. Гледам в телефона, брат ми, викам, аз не му звъна, вас си телефон, гледам. Викам, ела ми му майката. Какво става тук? Още един брат ли имам, бе? Брат ли имам, бе? Викам, кой е това? Вика, най-добре ми приятел и ще го взима и почва. Здравей, братле! Емба, Ма ние сме били така, бе, брат. Да, бе. Брат ми, сестра ми, братовчетка ми, майка ми, баща ми. Цялата рода Да, изглежда цялата втори рода път. си имаме, брат. Тилци. какво ти е мнението за подрастващите момчета, момичета? Кажи няколко думи. Ми не мога да кажа нищо, брат, защото аз още съм част от тях. Аз още съм част от подрастващото. Говоря ти за тъй наречените локали. Гангстери има Гангстери. тук, гангстери има там. Да, брат. Витушка генга, който е през лятото, и Парадайз генга, който е през зимата. Добре, бе, Парадайз. моли да сме уж най-криминалния квартал и да нямаме генг тук. Не бе, имаме. Агитките на Левски, брат, като излезат и аз брат, и ходим на дерби, братле. И аз съм с тенската на ЦСКА, направо се загървам с якета, брат. Слагам горнищата, шаловете ги пребирам по джобовете, правим се на бременен. Те минават покрай мен, крещят и аз им махам, защото половината ги познавам, брат. И отиваме на едно и също място. Не бе, аз не говоря за агитките и така нататък, защото агитките е ясна работа. Ама, Да, примерно, там вече Витушка генг, Парадайз генг и Люлин генг няма смисъл всичко. Абладос генг няма.
Не бе, нали се водиме най-криминалния квартал, защо няма един Не се ден? водим най-криминалния квартал, Георги. Водим Моля? се най-пропадналия квартал. Защото има много дроги, брат. Не, то няма много дроги в Люлин. Сега ще ви обясня каква е схемата. Като в Люлин живеят 200 Това хиляди е човека. схемата. Е, Той знае, това той може да го знае каже- схемата. Това може да го каже само един човек, който е труден. Сега ще обясня каква е схемата, брат. И си дърпа микрофона към него. Да го слушате внимателно. О, не мога. Сега, защо не се говори толкова, че примерно квартал Надежда, квартал Малинова долина, квартал Се Лозенец. разкърца. Защото са Пак е някакви дива. грозни, тъпи, малки квартали, брат, и няма никой в тях. Точно така. Знаеш ли колко са 10% от 200 хиляди човека? Колко? 20 хиляди. 20 хиляди. В другите квартали по колко човека живеят? Много по-малко от тези. 20, 25, 30. От 30 хиляди човека колко са 10%? 3 хиляди. 3000. 20 хиляди човека се набиват много повече на очи, отколкото 3 хиляди човека. Разбира се. То затова Люлин говори такъв квартал, защото е малък квартал. Какво? На малък квартал е на сравнение с тези хора, които живеят в този квартал. Квартал е много малък, брат. Е, да. Като население сме много, да. А, Ние сме като в Токио, брат. да, Сме така, да, тук. да. Дори сме така. Квартал е много малък за хората, които са тук и 10% в този квартал изглеждат като 60% в другите квартали. Мгм. Искаш да кажеш, че просто това, че има повече хора и... Да, заради това се случва цялото се нещо. случва. Пък едно време всичките мафиоти, деца си продавали другите и такова, са искали да продадат друга там, където има най-много хора. Тук, като е имало най-много хора, тук е бил главния пазар, тук са правили голямата търговия. Да, бе, така е. Не знам, това е много образно казано, но реално не мога От едно време е тръгнало това нещо. Скоро няма да има проблем. Според мен. Така и не ми отговори за децата. Какво казва Днешните децата, деца. брат? Всеки има глава на раменете си, преди да прави някакви неща, мисли, гледам някакви хора как се ръгат по моловете, някакви хора как се ръгат по улиците, някакви момичета как бият момиче, братле, и ги карат да се ближат краката, брато. Извращения. И ние сме си били като малки, обаче биеме си по 5 чамара, братле, кой откъде отива плаче се на майка му след това пак го бие и това е. Никой не го е снимал и никой не го е излагал в социалните Да, мрежи, брат. вече- В момента едно такова клипче събира милиони гледания в рамките на примерно 15 минути и ти мисля, не мога да си представиш на това дете какво ме е в главата. Буквално наскоро, преди месец-два таван. Това, където накарах там тия момичета, където се биха, не знам къде беше. Да. Мисля, това беше хипер грозно, брат. Аз даже много се бях афектирал и даже исках да снимам видео за това нещо. Просто това, като го видях, аз бях пълен потрес. Колко хора започват да го споделят и така нататък и започват да го разпространяват все повече и повече и коментарите са нали, защитават момичето, ама нищо не се случва, брат. Просто влизат, пишат по един коментар, стават, излизат и Има все една едно никога медия, не се е брат. случвало, брат. Има една медия, дето каквото и да се случи го отбелязва, брат. И то е много вулгарно. Такива трябва да са медиите, братле, като News 24. Да, News 24. Педераса е мрах. Излезе Да. пред камера. Не, съжалявам. Мангалчето е мрах. Сина на циганина Стони Стораро. Излезе пред камера и каза, че километража се замъглява, когато влезе в спортен режим. Маминото синче, циганина е мрах. И седят и псуват всеки, брат. Да. Вие ти пичувате, брат. Да, ти Ако пичове, всяка няма медия цензура. беше по този начин, братле, България нямаше да е на също да редже, брат. Според теб, по какъв начин хората възприемат това, което правиш? За лошо, за добро или не го възприемат въобще? За разпускащо, брат. Моят тип съдържание е направен по този начин, че като си бил цял ден на работа или си мислил цял ден за някакви неща и имаш един час от времето си да си пуснеш мое видео и просто да спреш да мислиш за всичко. Да излезеш от реалността. Да се забавляваш, да се смееш. Това е целта на моите видеа, на моят контент, на моето съдържание. Да, има и една друга призма, която аз лично се замислих. Понеже на много голяма част от хората има проблем, нали, наднормално тегло. И с това, че правиш нали, видеа как ядеш и така нататък, в примерно по-голямо количество, не мислиш, че повечето от хората ще ти помислят, абе, бате, детето ми си го пуска, гледа... Запази си този въпрос до след 4 месеца. Тогава ще видиш какво съм имал на предвид с това съдържание, което правя в момента. Да, ясно. Задържащите въпрос и малко по-нататък ще дойда отново при вас, ще ви разкажа още много неща. Но
другите по-такива въпроси, които задавате, ще ви разкажа следващия път, защото има неща, които искам да кажа в момента, но не съм подготвен да ги кажа. Yes. Де факто, оставаме си на мнение, че нали, хората си мислят, че Да, има. това е просто има за такова разпускане мнение. този контент, който правиш. Да, аз си мисля по този начин. Има и нещо вярно и в това, което ти казваш за дебелите хора, защото наднормено тегло ми е много възпитана дума, братле. Ние сме си дебелаци. Добре де. Много е вредно и ще ти разказва след 4-5 месеца каква е била идеята на това цялото нещо. Yes. Добре. Благодарим ти. Добре, дай влезем малко по-надълбоко в едни теми. Имаш ли човек до себе си? Не. Мислиш ли да имаш? Виж сега, за да имаш един човек до себе си, трябва да му обръщаш внимание. Така е. Трябва да те е грижа за него, трябва да имаш приоритет, който ти е той. Мгм. Когато Това имаш нещо- приоритет за професионалното ти развитие, трябва да има много търпелив човек, а вече търпеливи жени не останах. Мгм. За да имам човек до себе си, тя трябва да е много търпелива, да ме търпи по това, че спа по 4 часа на ден, това, че ме няма по цял ден, по цяла нощ, как ме търпи майка ми. Не знам как ме търпи. Аз ако бях ще да съм влезнал в този офис със все вратата, да се фана за ушете и да се преберем у нас. Не съм вечерял с нашите от 2 месеца. Пати, аз съм се виждал с Много нещо похвално. от много време. Много похвално, да. Тоест не отделяш Толкова много време повече. на родителите ти. Не отделям време на никой в момента. Съжаляваш ли за това нещо? Скоро няма да съжалявам. Още малко остава. Добре. Добре, като не ти ли липсва, примерно, това женското внимание и така нататък, нали, като... На всеки един мъж му липсва женското внимание, ама в момента имам други цели. И искаш да кажеш, че примерно това би ти попречило или... Не би ми попречило. Бих накарал друг човек да се чувства нежелан. Мгм. Добре. Без да го искам да го направя. Сподели ни поне нещо малко. Какви жени харесваш? Какви са твоите критерии? Нещо Колко малко. ти какви жени харесваш? Абе, колко да е добре, бе. Това е друга тема, ако може да не бъде днес. Я кажи. Така по сцената, по столовете. Слушайте какво става. Отиваме ние в Хасиенда, решаваме, че ще излизаме, ама ние решаваме, че ще излизаме в 11:30. И събираме 7 коча, отиваме в Хасиенда, бай кантин и нашите момчета решават, че ще пият. Аз няма да пия и ще карам. Влизаме не, вътре. бъркаш, брат. Ти щеш да пиеш, аз нямаше да пия. И двамата аз ти бяхме шофьори, защото имаме с 2 коли. Да, И, смисъл, и аз знаеш какво стана? тогава не пих. И ти не, ти Не. даже май не беше с нас тогава. Не, бях с вас тогава. И аз... Като прасках бутилката. Да, тогава бях с вас. Не беше. Бях. Тогава бях с вас. Трябваше да караме и двамата и аз реших, че ще ти, пия. ти дърпаш тази слабичката, брат. Никакви, брат, не съм дърпал си, го И Светло забавлявам. дръпна ниската, Румбата дръпна една и ти май дърпа слабичката или... Тя беше някаква... Аз знаеш какво съм дърпал? Цигари и шишета, брат, с алкохол. Е, това съм дърпал. Не, той не Не, беше верно, тогава с бе. нас. Не. Махнете тази история. Не беше тогава ти с нас. Не беше тогава ти с нас. Да. Добре. Няма значение, просто го обяснявайте. Ама аз като почнах да си го говорим, аз май верно не съм бил. Аз май верно не съм бил от тази история. Ма ти не си бил там. Нищо, Това да, искам влизам, да ти влизам в нея. Не. Ти, Ембата, Светло... Светло и Румен, да. Слушай, какво става, брат? Влизаме в Хасиенда и той е някакво мъртвило. Той имаше хора вътре, ама някакво чиларка хората, бате, почият си. И ние всички... Влизаме. Като Три бутилки шампанско, сервитьора идва и прави така. И аз викам, какво ще стане, какво е толкова? И седа аз пред него и му викам пръскай на куче. И той седи с бутилката и ме понесе. Само отварям. Само пръсте. Дан и гледам. Ембата вече се излиза от банята. Оня пара излиза от него. Всичко става в шампанско. Всичко става в шампанско. Хората отдясно само виждам как ме гледат вече на кръв. Един вече беше готов сигурно да се сбие с мене. Аз продължавам. Да, и едната бутилка вече беше свършила, защото я изпръсках, отварям другата, пак пръскам. Това после хваща една кола. Мисъл го...
Това ми говоря, Ама ти примерно. слушай преди, ти не си свидетел на това. Аз и румбата, момчето, което е зад камерата, излизаме отвънка. Аз обикалям и търся румбата, обаче румбата го няма. Викам, са или пика, или серия, или отвънка. И първо отивам, гледам го. Или ебе. Нема. Такива, че не знам. Гледам и братовчетка му няма, излизам отвънка аз. А тя верно и да не беше там. Излизам отвънка аз. И седят и ми смеят. Вика, какво ми смеете? Вика, ти пушиш, бе. Вика, как пуша, бе, брат? Румен, я кажи как пуша, брат. Ама ти пуши главата. Главата ми пуши, брат. Сметни вътре, що съм танцувал и тако, главата ми пуши, брат. И, Това буквално ти пуши главата. И влизам аз вътре, аз съм седнал и Георги вече си седи, гледам събира нещо в пари за телефона. Не, събираш пари А, за да. сметката. Не, гледах си телефона май тогава. Още не събирахме сметка. Не, смяташе сметката, точно парите ти Да. бяха в ръката. И аз гледам една количка на масата, брат. Брат, направо ми реши да го убия. Не ще ми да го И убия. Георги цял вечер ме пръскал шампанско, викам, то шо е сух, бе. И фанах количката, разносах я, брат, и целият в кола го направи. Да, бе. И той си ме гледа така, ще те пребия! Ма не, аз съм се свил такъв много клон, брат, и викам, сега си па майката. Почвам да крия тук това пари, мари, телефони. Брат, само се оглеждам, целия съм в кола, правя така, то лепне, викам, баба майка. Трета бутилка поръчване и гледаш около нас, бате. Имаше едно 7 жени. Единият с една, другия с друга, другия с трета. По едно време всички беха на едно место, не знам. Аз тогава си спинках в нас. Ти тогава си беше. Shoutout за Underground Barbershop. Много удобна тази възглавничка, няма да ви лъжа. Направо е топло. Бате, направо е така, ако не снимахме, сега вече Вече съм нокаут. вече така. А вие как ме изгървих, Кой? Кой? А Моля? вие как ме изгаврихте ония ден? Кога? Кога? Като заспа Слушайте тук? какво случваше са. Щях да ви кажа чат, между другото. Слушайте Това по чат. навик. Слушайте какво се случва. Ставам аз в 8 часа сутринта, идвам в офиса в един Пак и ме какво се чака. случва? Работиме цял ден и става 2 часа вечерта. И на мене много ми се спи, лягаме тук аз на дивана и заспивам. Обаче, оператор номер 1 решава, че се лигави. Разказай, че аз спах, братле. Разказай. То заспива тук, бате. Гоща си. Възглавницата и държи телефона. Но той заспа, докато гледа TikTok. И се чува едно и също нещо, примерно 15 минути, брат. И само първо време го гледам как тръгва да пада и спуска телефона. А ние се сцепваме, се смеем вече. Во е, малко заспах. След това, втори рунд. Пак заспива. И ние вече чуем какво да правиме. Почваме го гавряме, почваме да моментаме някакви възглавници и нашия става, обличи се. Аз тръгвам. Става, тръгва си. А в тази вечер не се ли бихме тук, бе? Не знам да, дали ти се се бихме, измори. брат, ама преди малко как ме фана за кръка, аз не мога да излезнем един час от Абе, тука. щупихме бравата. Чупихме бравата на офиса и на туалетната. Един оператор се заключи там. Ама не беше сам. Да, не беше сам. Звъни ми. Абе, ела ми отключи. Ево ми отключи, що се щупи вратата. Ама, И нашия вие човек, не чухте Ембата, преди историята, братле. Румен седи тука. И това момиче беше тука. И Румен, брат, много ми се сере. И седи, гледа, вика, ела ми правиш компания. Ама дали не е. Ама, гледах дали не е умен, да. гледам да не го изтъквам това нещо и се гледам. Вика, толкова офи. И се тръгнаха двамата от тук. Да, без имена, за това да казвам. Отидоха. По едно време се звъни. Майстор Чани, братле, с гидолета отива. Развива една дръжка, отваря врата. И... Нещо седим, лигаем се тука. Излизам аз отвънка в коридора. И един оператор и Георги фанали вратата. И аз отвънка викам, ми няма да ви се дам, бе, аз ще ви еба в газа. А ние държим двамата. Двамата, ама аз натегам. Натискам, викам, дай, и пау, викам, какво ще остана? Каза мяу. И тя ти остана в ръката и ти И падна гледам, назад. не бе, гледам дръж и аз се държа и така, брат, сес. И Георги отваря вратата, какво стара, бе? И аз се го гледам. Се усмихвам. И се сетих, че отворихме една врата. За да Да. мога да отключим Румен. И замах дръжката и я сложих на тази врата. Да, бе. Ама знаеш какво е? Умен си да е, бе. Аз какво? Аз взимам, нали, старата брава, гледам я.
Тя сцепена буквално. Гледам в вратата, това също сцепено и си викам, брат, това май няма да се оправи. То носи цялата брава носи и вика, почвай да развиваш. По час едно развиване, дай, служих я. Провахме. Кажи две думи. Чакай, ще обясна как се запознахме с Ембата. Това е много интересно. Варо, аз мислех, че си някакъв много гаден педерас, братле. Пате, Аз си мислех, че си някаква бати на дувката. звъна на Светло. Фризьора. Ти с цифра пич. Браснария ми, да. И му викам, брат, разбрах, нали, че постригваш Ембата, трябва ми, за Люлин пита, искам да направя giveaway. Той ми вика, добре, ще свържа. Ама вика, дръж историята, че си ми братовчет. И аз викам, брат, викам, хубаво, смисъл, няма проблеми. Браво, оператор едно! И му викам, добре, хубаво, нали, ще поддържам тази версия, че си ми братовчет. И идва момента, в който трябва да се видя с Ембата. Отивам аз в салона, викам, къде е Ембата? Сега ще дойде. Чакам 20 минути като олигофрен. Идва нашия. Какво става? Нищо. Какво става? Георги се казвам. Иван. Викам, добре. А ти не знаеш, ама какво ми минава през съкъла, брат. Аз си мисля, че ще дойде, братле. Ще седна. Ти ще ми кажеш, че ще ми искаш пари. Аз ще те изгледам лошо. И си тръгнем и двамата, брат. Обаче, Светлю... Вика, той е много добро момче. А Светло като каже, че някой е много добро момче. Или наистина е много добро момче. Или лъжи. Или много лъже, брат. Или ето там ще става, брат. И метам на Боб, какъв ще си, брат. Доверяваш му се. Да, метам на Боб, брат. Тиям, гледам го. Някакъв ненормален скача там наляво надясно. Някакви неща изрезва с някаква ножичка. Гледам. Да. Аз Гледаме тогава си така. режа стикерите на агенцията. И ме гледа така. Викам, някакъв... Нека фут. Викам, ара, ти с кого се занимаваш? Викам, имам маркетинг агенция. Викам, хубаво, ще ти помогна с някакви неща. Имам един клиент, на който искаш аз да му правя нещата, обаче нямам време. Спирам ви само за момент, знам, че ми е много интересно. Тегъв, може да го намерите долу в описанието и да разгледате всичките техни оферти. Не, Бех бе, на брат, фитнес. спили ти се. Бех на фитнес Чакай. и звъня на Георги. В колко часа ни срещате с клиента? 5:30. Звъня на Георги в 5. Георги, къде си? До 5 минути съм в мола, бе. И да сега идвам. Да. Първият път, с който отидохме с Георги да говорим с клиент, минаха 40 минути и аз го чаках на един паркинг. Имаше някакви пичове, които ме разпознаха. Минава един път една кола. Минава втори път същата кола. Минава трети път същата кола. На четвърти път идва. Емба вика, те метнем до някъде. Вика, не, брат, викам спокойно. Аз в същия момент слагам емкова броя на BMW-то и ни спират куки. А преди това трябваше да ги качи в нас. Така че си престай. Мисъл... Ти с кой беше тогава? с това момче. Ти ме намрази първи път, като ме видя, аз съм сигурен на 1 милион %, брат. Слушайте, какво се случва? Ние отиваме при клиента и Георги, примерно, е свикнал срещите с клиентите са някакви 30-40 минутки. Час таван. Час таван. Ако е нещо по-сериозно. Ние отиваме при клиента, той ми е много на сърце човека. Като седнем с него си говорим, да си говорим цял живот. И седаме, ние минава 1 час, минава 2 часа, минава 3 час. 3 часа. И става там. Изпушихме по една кутия цигари на човек. Правим сделката. И тръгваме и гледаме. Не на момчето, което е зад камерата си и ме гледа така. Не, той беше заспал, брат. Не, седеше на седалката и ме гледаше така. Не, но по едно време беше заспал, защото аз си говорех с него по фейстайм. Той ми вика, брат, какво става? Вика, нищо, чакам Георги и още едно момче. И ми обръща камерата така и стои ми вика, там, брат, чакам ги вече от не знам колко време и ми е студено, и ми се спи, и ми е лошо. Дано скоро свършат. Ние като отидохме ми гледаше така. Ма ти не разказваш... Стана, не каза нищо, седна на другата седалка и продължи да гледа лошо. Ти не разказваш най-забавното, брат. Кое е, брат? Че giveaway го направихме месец и половина по-късно. Верно, не. Аз те викнах само за giveaway. Верно. Нищо за не ми трябваше, за нищо друго. То така се случиха нещата, брат. Аз какво съм така- ти за нещо. Не. Ходи си. Ходи си, бегай си. Ай. Взимай си. Гошко ми гости. Да. Да. Имаш последни 3 въпроса. Имам последни 3 въпроса. Така. Първият е, какви сте мечтите? Ви си мечтите. Знаете ли, между другото, каква ми е най-голямата мечта? Каква? Да напълна арена Армеец.
Това ми е най-голямата И мечта. да стримваш арена. Не да стримам. Ами, За някакъв евент. Още не съм измислил какво точно ще, но не искам да напълна арена армеец, брат. готина мечта. Да. Знаеш кое ще е много яко? Кое? Да си го запазим за един месец. Да, брат. Брат, какво си го 19 бона на запазите? ден. За един месец Да вътре. си, там фърнем да едно легло, брат, по средата. Да, и ако си трябва да се легам. пускат стримове, да правя всичко, в арена. Да. В арената какво? Това са по 250 хиляди на човек. Да, бе, сега ще ти ги дам, искаш. Да. Чай си бръкна в джоба. Да, си 250, ако Exactly. 250, ако му да свършиш работа. Ще ги намериш ти някой нещо. ден. Ще ги намериме, да. Емба, Та, Мо теглим първи. чакай, защото той не си довърши. Какви сте мечтите, реално? Освен, нали, арена... Какви са ми мечтите ли? Искам в следващата година да направя тази къща, за която ви разказах, че ми е мечта от много малък още като почнах да стримам. Да правя контента, който правя и нещата върват все по-добре и по-добре. Бизнесите ми да успяват, нещата се получават и най-голямата ми мечта е да напълна арена армеец. Това е. Ясно. браво. А как се виждаш след 10 години? Не се виждам, брат. Не се виждаш. Да, защото моята професия е такава, че днеската има, утрете няма. Как ще може да си почкаджия отново. Мога да съм почкаджи отново, да. Но това няма нищо лошо в него. И Мисля, това, ти... бе, аз проблеми нямам. Въпросът е, че хората като ме виждат, че ми се смеят, че съм... Брат, според мен да ще изкараш повече пари като почкаджия. Брат, съвсем сериозен съм. Реално, ако работя за себе си и си направя екип, верно му това много. Брат, пари. много пари мога да извадиш като почкаджия. Брат, Шеф на почкаджи. Знаеш какво? бат, Приключвай всичко. Почкаджи. Да, я. Всичко, приключвай. Това беше. Край. Почкаджи. Кой си направи един екип и да? Действай. Аз ще го рекламирам, няма проблем. Ти ще ти разбия главата. За най-добрите плочки, мраморни. Мога да потърсите малката ема. Малката Ема! Бу! Бау! Прави екип с картони почки! Бу! Попадете се на 088930, бу! Много сте грозни, скри се, бу! Купи, пазарувай сега! Разбери твоята мечта! Бу! Бау! Ева, пам-пам. Успокой се малко. Ева, пам-пам. Леле, Това не мога да го казвам. Кой е пам-пам? този човек няма да сети кой е пам-пам. Защото са... Сигурно вече ме мразите, но ви спирам за серума на Whitey. V34. Може да го намерите долу в описанието. Това нещо. Пам-пам. И последен финален. Какво би казал? Пам-пам, бе! Няма ти как кой е пам-пам. Човек, Един който човек. си оговориме, като направиме Като направим стоп кадър. стоп кадър. Кажи ми, какво би казал на хората, които те следват, подкрепят и те следят навсякъде? Ако се усера, не ме предавайте, защото ще ми се ебе майката. Ще се оправя, ако се усера. А то има възможността да се усера. И то много жестоко. Защото в момента поемам много тегави рискове относно тия неща. И се надявам да не се усера и да стане готино. Обаче може да се усера. Ако се усера, просто не ме кенселвайте. Ще ви се докажа отново. Обещавам. И аз искам да добавя още едно нещо. Последния въпрос. Разкажи ни малко за твоите слушалки. За Airfall. Да. Какво е Airfall? Airfall е първият по-сериозен бизнес, с който се заемам. Преди това имах още един сайт, който се казваше Lil Emba Shop. В Lil Emba Shop се продаха реплики на дрехи. Така? И как почнах да ги продам тия реплики на дрехи, като ме баннаха и бях в депресия, трябваше откъде си вада парите, а не ми се желаеше много да се вършим от това на сторежа. Да. И направих сайт, в който се продаха реплики на дрехи. Обаче не по какъв да е начин, влизам в Facebook Marketplace. Това е идея за всеки, който иска да си направи някакъв бизнес, между другото. Влезнах в Facebook Marketplace, харесах някакви дрехи, които хората продават, взех снимката, фърлих ги, направих 5 TikTok видеа, направих 5 Instagram рила, направих 5 Facebook поста и имаше някакви поръчки. Браво. След това, миналата година, горе-долу по това време, търсех някакъв продукт, който да си направя и да го рекламирам като мое собствено нещо и хората го купуват и да бъдат доволни. И
Чудех го. Има майката, викам, какво трябва да е това, бе? И дойде един пич. Вика им приятел, вика, продава слушалки. Викам, какви слушалки? AirPods-ки. Искаш ли да си купиш? Викам, да, в по-големи количества продава ли? Вика, да, бе. Викам, добре. Да ми докарам утре един чифт. Да ги видя. И аз се решавам, че искам да продам качество. И какво правя? Отварям си Google. Имах 1000 лева примерно спестени. Отварям си Google и гледам тези. 5 конкурента имах. И поръчах всички по един чифт. Слушалки. И да видя какво е тяхното качество и прочее. Така. Идеята беше моето качество да е по-добро от тяхното. Мога да не съм на толкова голяма печалба, но моето качество задължително да е по-добро от тяхното. И имаше един конкурент, който имаше по-добри слушалки от моите. И след това бяха моите. Аз подбих пазара, почнах да го рекламирам като мой собствен продукт. Така се появи Airflow. Сега, имаш ефирното време да си направиш една бърза реклама на Airflow. Заповядай. Какво ще се опрем? Нищо. Заповядай. Няма проблем, бе! Няма Човек, проблем. мога да Благодаря бъдете ти, в че сайта. участва. Довиждане, чао. Айде, Айде, Ляолин. пали джета. Айде, Ляолин пита. Това ще пътеките. Тръгвам си. Давай. Ще те взема с мен обаче. Нищо, ние говорим на тия двете така. Е, тая умря. Добре. Пичове, ако искате да ми помогнете да се развивам, искате да си купите наистина нещо качество, мога влезете в airflowpods.com да си купите от моите слушалки, да използвате промокода на момчетата, по този начин ще ви помагате и на тях. Промокода им е LULIN и ви спестява 5% отстъпка. Когато гледате този подкаст, най-вероятно все още текат хелоинските разпродажби, така че мога да влезете и да си купите качествени слушалки, то доста ефтино. Така че линкчето доле в описание. Благодаря ви, че гледахте. Може да се абонирате за нашия канал. Харесайте видеото, оставете ни по едно коментарче кой да бъде следващия ни гост. Абсолютно всички социални мрежи ще бъдат оставени долу в описанието. Парички да ни бъде приятно от двамата утре. Не, брат. Това нещо. Изчакай малко, чакай на секунда. Благодаря ви, че гледахте. Ало, да, човек.